си кампания за Благоевградска област с митинг в село Краище, община Белица. Там бяха представени кандидатите за общински кметове на движението в областта. Лидерът на партията Лютви Местан се обърна към събралото се множество с призив за силна подкрепа на предстоящия местен вод на 25 октомври. Кандидатът на ДПС за кмет на община Белица е Радослав Ревански. По думите на председателя на движението Лютви Местан, това е единственият достоен син на Родопа планина и на Белица. Господин Ревански е роден в село Бабяк. Обаче той е син и на Краище, и на Златарица, и на Палатник. Той е син на цялата община Белица и ще бъде еднакво грижовен и за Бабяк, и за всяко едно от селата, и за град Белица. Местан подчерта, че техният кандидат е един от най-подготвените млади кадри на ДПС. Той обеща пред събралите се на площада в Краище, че след 4 години Ревански ще остане същият чист, неопетнен и честен човек, така както ще влезе в общината. Радослав Ревански каза, че основната му задача ще бъде да създаде работни места за младите хора.